цял ден продължава, уважаеми зрители. Продължава ли обаче повишаването на цените на някои основни хранителни стоки, плодове и зеленчуци и на борсите в страната в началото на месец септември? С този въпрос поглеждам към Владимир Иванов. Здравейте, господин Иванов. Здравейте на вас и на вашите зрители. Като председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Обикновено много ми харесвате анонсите и го казвам в кавички, защото веднага с влизането в студиото казвате, бе, не е точно така, както гръмко го анонсирате вие, журналистите, обикновено. Повишаване на цени и така нататък. Какво се случва към днешна дата? Еми, в момента нямаме ясно изразени трендове към повишаване на цените като цяло. Определени продукти тръгват нагоре, някои излизат извън сезон, други задържат своите цени. Общо взето като цяло процесът е доста нормализиран. Имаме едно много трайно установено динамично равновесие. А на всичко отгоре имаме и по-ниска цена на потребителската кошница спрямо миналата година. Така че, ако говорим за общата тенденция, нямаме повишаване на цените в фактор такъв, къвто наблюдавахме примерно 21-22 до началото на 23-та година. Напротив, имаме една доста мощна конкурентна среда, доста сериозен сблъсък и цените са изцяло формирани следствие на конкурентния сблъсък между търсене и предлагане. Сега това, което е интересно, на фона на всички приказки за социално обедняване и така нататък, ние наблюдаваме засилващо се търсене, което не кореспондира. Тоест потреблението се е увеличило като покупателна... То се увеличило потреблението, дали е увеличена в покупателна способност, не е съвсем ясно. Това зависи вече от структурата на клиентите, но като цяло има раздвижване на пазара, т.е. купува се. Сега от гледна точка на събитията, които се случиха климатични, има компрометирани реколти в определени зони. И сега току-що миналите градушки нанесоха така сериозни щети на земеделски производители. Това естествено намалява стоката на пазара и при някои продукти ще видим изменения. Пример прави това висококачествения домат. Розовите домати в момента са с доста малко количество, съответно и цената отива доста по-високо. Интересното е, че много по-евтиния кръгъл червен домат просто не го търсят хората. Голямото търсене е при скъпия домат. Независимо, че е доста в разлика в като цена, нива на едро над 5 лева даже има наблюдения. Като цяло, но всичко това е разнообразие на пазара. Нямаме в момента изразена тенденция към повишаване, точно обратното, съвсем мъничко, но не са на равнища по-ниски от миналата година. Добре, имаме графики с данни от именно комисията, която вие управлявате, Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Виждаме в момента захар, фасул, олио, ППШ. Това са продуктите, които бележат така ръст. Като ръста тук виждаме при ППШ-ите, който е с 5%, всичко останало е под 2%. Колеги, виждаме някакъв вайбър на някакъв човек, може би е добре, да. Свинско кашкавел, краве масло, пиле, надолу са цените. Какво можем да изведем като извод? Зеленчуците поскъпват или... Това, което сте извадили на седмична база, за да видим тенденция, трябва да коментираме. Това са вариации, които са нормални. Това е динамичен процес, нищо не седи в статика. На годишна база при захарта, тя е един от продуктите, което е с най-сериозно намаление. Колеги, върнете графиката да видим захарта, показателя какъв е за ръст на цената. Това е на седмична база. 26 август, 9 септември. Две седмични справки са събрани, как се изменяла захарта, но като цяло спрямо нивата от миналата година 18% надолу, тя е на международния пазар падна с около 200 долара. Тоест, тази цена е с 18% по-ниска от цената за същия период от миналата година, да, на верижна база, не трябва да се сравнява цените. Значи няма нещо, даже по-скоро е добра новината за цената. Добра новината, няма отрицателна тенденция, специално при захарта, то това и на международния пазар, така е състоянието и на зърното, и на олиото, даже при зърното имаме свръхниски цени, бих казал. Да. Забелязаха се цени на Чикаго под 200 долара, което не са добри данните по отношение за нашите производители за търговията с зърно, ще е доста труден пазара. Имаме доста добро производство, количество близо до рекордните, страхотна запасеност с пшеница. Цената на царевица също отлитна доста под 200 долара, вече се наблюдават цени от 150 долара. Това пак е, може би, за потребителите една добра вест, никак не е добра вест за производителите на тези продукти. По отношение на олиото, вече стабилитет е повече от година и половина, около 1000 долара е цената за нерафиниран олио за тон. На практика това се отразява и на нашия пазар. Ние имаме равнище на цените при олиото и яйцата, захарта по-ниски за сравнение с миналата година.
кашкавала и сирените също имат по-ниски нива от миналата година, са по-малко вече, с около между 2 и 3%. Това е следствие, може би, и на наценяването на тези цени през периода 2021-2022-2023. Това, което отбеляза някакъв ръст, е при маслото, киселото млеко и пресното млеко, около 10% средно. При маслото 8,5%, но тук те варират тези показатели. Това не знам на какво точно се дължи. Най-вероятно е на подценяване, тъй като по отношение на прясното мляко винаги е имало доста сериозен спор. Т.е. целта е била производителът да вземе малко, потребителът плати високо и съответно търговецът спечели много. Винаги е бил този спор, но тук вече си имаме проблеми структурни, които са свързани с търговията на тия продукти. Къде имаме тенденция на повишаване на цените обаче? Имаме ли тенденция ясно посочена такава стока? Като тенденция, като изразен на възходящ тренд няма. Имаме разлики, това е на годишна база. Буквално сега има някъде пълзене. Това пълзене се изразява някъде с стотинки, с две, с три. Това е от определено динамиката на пазара и това е в нормалните граници. То по принцип пазара не може да седи на едно место. Тенденцията на инфлация от порядъка на процент и половина, 2-3 е съвсем нормално явление въобще в търговския процес. Пазара трябва да търпи развитие. В крайна сметка свидетели сме на един ръст на доходите, той се определя точно от цените. Източник на тия доходи са цените. Все едно основно оправдание на големи търговски субекти, че сега не суровината дига цената, колкото на толкова разходите за заплати. Дълбоко ме съмнява, че всичко отива за заплати и за доходи на работещите в бранш, но факт е, че доходите се повишиха резко. И ако сравниме големия с малкия град, в малките градове супермаркети работят на доста по-ниски ценови равнища. Да, защо е толкова ефтино? На самите нас, на мен лично, ето давам пример със себе си, ми е право впечатление. Влизаш в магазина в по-малки населено място, пазаруваш очакванията, даже моите лични очаквания обикновено са за по-висока сметка и когато видя сметката си казвам, това са все едно две паралелни вселени, в които пребивавам. Регионален пазар, по-ниски доходи, съответно и по-ниски цени, балансите се установяват на други ценови равнища. Всичко зависи от хората и доходите ми. Ими от хората и от доходите. Естествено, че в малкия пазарен център сумарно може да платиш по-малко, но като цяло за определени продукти няма да намериш най-ниската цена. В големия пазарен център има най-високите равнища и най-ниските равнища, но тук вече се изисква от хората и повече информираност и повече търсене при покупката. Автоматичното пазаруване обикновено не е добра идея и способства за такъв тип практики, които целят така, да речем, свръхпечалби или имат някакви други нелоялни аспекти, или се нарушават определени законодателни текстове и така нататък. И тук бих искал да се обърна към всеки един от нас, към потребителите. Нека отделяме по 10, 15, 20 минути на ден, да добре се информираме. И там, където видим, да видим пазара на едро, да видим пазара на дрено, там, където видим така по-особени разлики, просто да не ги заплащаме. Да се обръщаме към пропорционалния етикет, съответно да търсиме качеството, не на всяка цена да се заплаща, тъй като определено жестока ценова конкуренция води до предлагане на продукти с много ниско качество. От нас зависи избора. При по-висока потребителска култура, при повече внимание, определено пазара може да го променим. Прогноза на финала да направим до края на годината. Цените очаквате ли да варират много нагоре, да тръгнат в някакъв... Много нагоре няма да тръгнат, а си тръгва нормалната, влизаме в есенно-зимен период. Много хубаво. Добра новина ни казвате на финала. Това е такива са условията. Световният пазар е в такова стабилно състояние в момента, независимо от геополитическите напрежения. И въпреки тях, наблюдавам доста сериозна стабилност. Макар че цената на зърното е такава, следствие на това, че Русия е най-големият експортьор с най-сериозна интервенция на пазара на зърно, няма да видим там промяна. Няма в момента фактор, който да обуславя да видим резки движения, такива, които бяха през 22-и, началото на 23-та. Буквално ще наблюдаваме нормалния темп за есенно-зимния период. Естествено, много стоки излизат извън на сезонно производство. Ще започнат повече вноса да се увеличават. Това ще рефлектира на пазара, но съвсем малко в обичайните мерки, т.е. ние ще видим процеси, които се развият в рамките на процент 2-3, няма да видим тия резки скокове, процент, които набора. Сега от тук нататък необичайните явления, които биха могли да станат, да не ги коментираме, това са хипотези. В момента факторите показват, че гледаме един нормален, спокоен пазар. Благодаря ви още веднъж, господин Иванов, за това отделено време, за това, че бяхте тук при нас. Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Уважаеми зрители, бърз поглед